Така, какво става, хора? Аз съм Турбобеки и искам да ви съобща, че съм болен и доста гадна новина. Гадната новина е, че без да искам си изтрих света в Майнкрафт. Но, какво да направя? Ще направя друг. Айде да се почваме. Така, включваме се в Майнкрафт. Сега. Опа, чай. Така, сори. Ето тук си направих едно мазинце, нали, тук е руин плойка. Така, и да отиваме навънка. Тук пак имам неща. Но, ще си направим къща. Ехей, гледайте колко яко е, бе. Вау, еха. Това означава, че трябва да ударите по един мощен лайк, щом заваля. Така. Взимаме едно бутона и така. 1, 2, 3, 6 буквен правим. И правим 8 нагоре. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Така правим 7, 8, така. Правим така. Само това да го щупим. Трябва да вземем сняг. Така, да си продължаваме с къщичката. Тук също правим 8 блока нагоре. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Така. Правим после така. Момент. Какво става, бат? Вали сняг за това. След това правим така. Правим така. Така. Ще се върна, когато запълня всичко. Така, ето ме пак. Сега тук ще направим един вход. След това правим така. Така. Пак още 8 блока нагоре. Така. Сега трябва да запълним ето това цялото така. Ще се върна, когато го запълня. Така ето как изглежда. Снега отгоре. Между другото за вас става за секунди, но аз трябва да го направя така бързо. Така. Тук ще оставим место така. Но
Много интересен дизайн. Така. Пода от какъв цвят да го направим? Ето така ще го направим. Ще се върна, когато го запълня. Само че това забравихме да направим. Опа. Ма виж колко е красиво така. Ехе. Снежанки. Порталка. Защо се това направим? Ма се чудо от какво да бъде покрива. Вратието такива ще слагаме. Опа. Малко снега има тук. Така. Сега гледайте го правим. Взимаме тънък прозорец. Гледайте колко яко, само да спим. Отиваме да спим. Къщата ще бъде обаче на 2 части, гайс. И аз мисля това да бъде от днешното видео. Това е брото. Надявам се клипа да ви е харесал. The fuck? The fuck? Окей, тотален бъг. Еми това беше днешното видео от мен. Надявам се да ви е харесал. Чао, чао и до нови срещи.